Поздрави от Слънчева Германия. Намираме се в северната част, град Берлин. Страхотно градче. Имахме възможност да го обиколим. Доставяме термопомпа към инсталация с радиатори на тази къща. Като заменяме котел на дизел, който разгубихме и изкарахме преди малко. Ето го котел на дизел, разгубен. И монтираме термопомпа. Доставяме и монтираме термопомпа на територията на целия Европейски съюз, като успешно заменяме котел на дизел или газ с термопомпа, с допълнителните елементи, или инсталираме чисто нова инсталация с подово, радиатори за отопление и конвектори за охлаждане. Ето е термопомпата на клиента. Предоставяме всички документи на клиента, с които той е кандидатствал за субсидия, одобрене, и чакаше да му се монтира термопомпата, за да може да си пусне останалите документи за възстановяване на част от инвестираната сума в термопомпното оборудване.